Добър вечер! Утре отново ни очакват мъгли на много места. Пред нощта облачността ще е значителна с временни разкъсвания над западните райони. На много места в низините и котловините ще има мъгла, така че шофирайте с повишено внимание. Утре след обяд от запад облачността отново ще започне да се вплътнява, но ще остане почти без валежи. В източните райони ще духа до умерен южен вятър, който ще затопля времето. Сутрешните температури ще бъдат между минус 2 и плюс 3 градуса. През деня максималните ще достигат от 3-4 градуса в района с трайна мъгла до 8-9 в югозападните части. Преди обед на планините ще е предимно слънчево, но след обяд и там облачността ще се увеличава. Валежи не се очакват. Ще духа умерен, а по високите и открити части силен югозападен вятър. Максималните температури в планинските ни курорти ще са от 4 до 10 градуса. Под влияние на дълбок обширен циклон над Норвежко море, времето над скандинавските страни и при Балтика ще бъде облачно с валежи от дъжд и сняг. Облачно и дъждовно ще бъде и в Централното Средиземноморие и над Източна Европа, а в Русия валежите ще бъдат предимно от сняг. Над Балканския полуостров от запад облачността ще се увеличава и до края на деня там ще завали дъжд. У нас през нощта срещу сряда и в сряда ще остане облачно и на места ще вали. Вятърът ще се ориентира от северозапад и с него ще започне да навлиза студен въздух. В четвъртък преди обед на места в Източна България слабо ще превали, но от запад облачността ще започне да намалява до незначителна. В петък вятърът ще отслабне, ще преобладава слънчево време, само рано сутринта ще има мъгливи часове. В събота ще има променлива облачност. Дневните температури ще се повишат и максималните стойности ще са доста високи за сезона – от 8 до 13 градуса. В неделя вятърът отново ще се обърне от северозапад и с него ще започне да застудява. Ще има валежи от дъжд и сняг. Утре ни очаква облачно време, но без валежи. Понова следва големия финал на Big Brother All Stars. Не го пропускайте, хубава вечер!